Здравейте хора, аз съм Страхо и днес ще спусняваме малко на CS с приятели. Тук с мен е Ивайло, Гюлер и Кънчо. Да, брат, да, аз съм спищак, защото ретринах. Не знам, брат. Аре, вземам. Кънчо, Кажи. дай да ги правим малко. Момчета, играем само ярд. Да, бе, брат. Да, Страхо как си, Страхо как си. Брат, няма да спорим, правя клипче. Не, после ще го видим, но не говорите, че снимаме, бе. Това клипче няма да бъде много дълго, защото не съм в настроение за снимане, но... Само 10 минути може да се не регистрирам. Добре, момчета, браво. Мати, Браво, браво Ивайло. това се взел ли беше? Кънчо, дай да ги почнем малко. Ама аз не взимам около 1 час, ако да грея. Кънчо, Кажи, преди малко у вас някой ми говореше турски ли, бе? баща ми, брат. Бе! Брат. Брат, Кънчо, Искаш? Ивайло, готов ли си? имам, аз взех калашка по-добре. А 47 руснаците. Яко. Тъпо. И сега ще оправим се с теб. Те гледай, сега ще напътвам 10. Едно по едно. Извиняй, брат. Че ти гепах кила. Аз мислех, че се извиняваш на мене, ама... Не позла, защото преди малко и вие ми изкочихте двама. На Ивайло пак изкочихте двама. Ами, то ние сме така, гледай го този. Някой звъни, бе. Как? Как бе, брат? Кой ми звъни, бе? Браво, Ивайло. Ма той май беше АФК. Вие го знам. Да казвам за полюпали. Ивайло, виж. О, господин. Абе, Кънчо, АФК ли? Няма нищо, брат, съкай сам. Аз съм малко по-ясно. What? Аз съм АФК, бе! Аз вдигнах сапка. АФК е. Ивайло АФК е. Още някой влезе. Ей, някой влиза в сървъра, бе! Няма нищо. Излезе, майче. Да, излезна. Не, би го. Ай, уби го вече, бе! Аз вдигнах музика. Ой, то дом. Дома. Брат. Аз сам цъкам, бе! Той сега ще дой, Кънчо. Къде отиде? Не знам, някой май му звънна. Да. Ой! Не би знал. Мале, че го пак сега се понесъв да се прави. Защо се крие този дизър, не разбира? Няма нищо, няма нищо. Ама, той пак излизал, бе! Кой иска? Стоп, момчета, ай следващия път, Ивайло. Какво викаш? Нищо.
Не. Опа. Дупа да се завализа. Развалихме си резултата. Так леко си смъгля. То сега ще смъгля на той всяка са. То кънци няма ли бе? Не знам. Да. Опа. Оте един по един, бе! Чак, страхо ми стачало. Аз трябва още не идвате един по един. Не знам, брат, аз бях първи, просто се върнах малко назад. Виждаш, сам цъкам. Бомба. Някой звъни в дискусията ли звънат момчета? Не, бе! Аре, Ало, бе, брат, зайди, бе, хазяин. снимам, ако искаш, ела. Пратих тя IP-то. Добре. Кои са тук? Хазяин, убий го! И- АФК е! Ивайло, айде. Къде? Дадох ти IP-то. Зад те! Не се прей! А, що стана? Ти ще дойдеш ли? Да. Ела, тук ще поснимаме малко. Да, искате да добавя един друг, дето пак играе с обаче шефа на клана ни. Не знам. Ама той е по-голям човек от тебе дори. То хазяин не може да играе без ха. Брат, не спори. А? Айде, Ивайло, върви го би. И аз влизам. Страхо. Да. Аз махнах го на нещо, дето ми подобрява менника. Добре. Хубаво си направи. Хазяин, сега теб ще чакаме. Към кой да влизам? Мини двойка. Или не, чакай, аз ще мина двойка, ти мини едно. Добре. Аз като играя единичка повече играя. Защото има по-яки места за кампане. Помишка. Ще я му пиша на Джапонеза, защото ще ме е звъни къде. Ела, защото не аз снимаме дълго. Добре, после брат. Човек, аз ако не му пишеш, ще ме изгоня от клана. Добре. То влезе, бе! Играй вече то! Страхо! Добре. Мой да го е изхвърлил, бе. Чакайте малко. Ще ми звъни. Да, хазяин как ме вижда, бе? Абе, вижда съм смолка. Да, виждам се, нищо не се вижда там. Хавка ли? Вижда се. Вижда се, че аз Да, дете. брат, АФК е. Ало? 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 Ти ли, бе, Пак аре? съм. Добре. Шефа на клана и някакъв друг искат да говорят с мене. Нещо е странно. Опа. Флашнах се, брат.
Човек, защо? Сам съм стол. Ай, гибена, че съм постоянно, брат. Чакай да мина аз. Отсъстваш, обаче аз съм си пак на линия, че да не ме таща други. Чакай, че вдвам се два. Крака ми се. Внезапно Страха, браво, Ти само си събираш килчета от афъката. Еми, какво да ти кажа, човек, като няма кой да избивам, ти се ми го избиваш. Добре. Ай, оставме го сега. Айде, ще си го оставя. После афъката, ако го убиеш, на мен го остави. Добре, Един аз, един ти. окей. Не, знаех си, че е там човек. Как? Как ни избива, брат? Какво ще стоиш там, Ти ми говори ли? Не. Какво викаш? Някак да знаеш къде съм. Ай, какво къде съм, Ала, аз Викаш, къде съм? те по-бива. Аз влизам. Добре. Влизай едно. Добре. Само да зареди. Беден Да убия ли, брат? Убивай го. Брат, питах ти, брат, не се сърдиш. Не бе. Сам казах, иначе ще ти го оставя. Е, за какво? Не искаш. Ете, сериозно ли си? Върви го, убивай. Ако иска, ай, вари го. Върви. Аз съм на ярда, върви. Ай, брат, те пускам пръв. Брат, я виж. Как ще ме пуснеш прав? Окей, айде, аз ще съм пускам. И сега, ако не зареди... Баси, бе, само чакалише. Ах, брат. Как се заблудих страшно. Брат, виж, внимавай. Брат, чакали там. Само чакали то направо голям нот. Да, бе, няма да играе толкова. Просто не мисля, бе. Браво, бе, брат. Мерси, брат.
Паря, брат. Абе, тя се ба. О, брат, сори. Браво, брат, браво. Не хак, това ще е много яко. Влязах. Снайпер, лов е тук. Аз влизам единичката, е? Да. О, брат. Ще има яко, брат. Да ги скъсам. Който е от нас влезна, бе? Не го знам. А къде як ли играем? Да. Бомба май. Да, клипчето продължи. Аз малко слънце се ви. Брат, сори. Няма нищо, брат. И аз бях. О, брат. Аз си взех абе принцип. Сега си пише, дето същия и пове. Нашия минава мит, момчета. Чакай. Толкова напред. Да. Как е? Баси много е. Тя е сега да видим кой е, натискаш ли? Ярд сме всички. Ай, бача, колко първо да сляв какта е, бача. Хака е, лагна ми, защо? Разпусна хака е. Ой. Много честно. Страха, това между другото е ми любимото режим. Там да се дружава. Как ска снайперова? Добре, наше. Това път успях да ги взема. Брат, ти с това оръжие си добър. Какво ти кажа? Няма да го. Дай бе. Някой меч има ли? Хак? Човек, видя ли бъл хака? Ха? Мотивно е. Не можах. Паси, бе! Аз ли? Още ли има, бе? Аз помислих, остана само един афъкато. Тихо! Хасел, ти пак, какво викаш, бе? Че съм лаухак ли? Ай, Хасел, Давай, бати шакалец. да, бе, викам синото са, бе, аз какво направя? Да бе, аз като тебе, аз и тебе се уча. Паси, бе! Извинявай, брат, трябваше парано. Как? What? Какво бе? Не знам. Вратата е... Просто сляв във вратата и чакай, ще стане видео. Вау, 4 на 2, много яко, момчета. Гюлер, брат, Гюлер. Ако има някой бич, ще го смажем. Дам телефона от те. Ай, ти ми си я даже па. Що не си ярд, бе? Ярда сме, бе. Ярда.
Нали ярда, бе? Това не е яд. Е, брат, вие ми чакалите във вашата база. Ние не може ли да чакалим в нашата? Аз не съм чакал. Еми, Сървър е. Ама сега си играем ярд. Вижте, бак луговете, Терима в лето. Е, бак лопата. Как знае Терим съм винаги? Само аз целя вратата, бе. И ти ми взе и кръв. Ай, някой мря. И той мря. Пак чакай, лагна ме. Защо не лагна? Брат, що ми взе кила, бе? Стани на... Абе, тук не първо, какво правя, бак си? брат, ела за нас. Тити. Ела две. А, да! Кръкът ми изтръпна. А, чакай, Ха, браво, брат. Е, този живее къв смотан. Баси всички път мразга от нас, бе. Е, добре, оня за какво мина двойка, бе? Гатино, бе, човек. Аз нямам мрежа. Браво, бе, брат. Но яко правиш. Ха, Чакай, чакай. Взех си любимото оръжие. Е, страх викам таман. Към те. еми, брат, то го ставихме сам, то неговия АФК. Това е кънч. Да. Баси нуба, бе. Видях. О, някой играе по факта. Брат, единичка ли мина, бе? Да. Окей, брат, остави ме. гледай, че е сега. Е, то с Матев е голяма шматка. Охо! Браво. Мерси. Ей, повед, как ти е името, бе? Тич. Ти си Ама, името. това не... Добре, виж го, брат, какъв е много понял, е. Ти пак даде ли оръжието, бе? Искаш да снайпер? Не, бе, аз що си пърля другото оръжие? Абе, добре, бе. Видях на някой емката. Емка ли е калаш? Паси майката, бе! О! Как ли че? На това ме излизат 100 хора. Да. Това
не чувствам. Ето сега матев човек и искам да го кикна. Ба, човек, той е голям нуб Матев, бе. Какво са мести само, гати нуба, не си намери място, човек. Добре, кой я фърли тази флашка тука? Аз, да, сори. Изпуснах. Просто човек ако мине. Любил. Как ти минал? Дец смък. What the fuck? Кой то как ще десна? Що ми го взе, бе? Нещо ми лагва мишката, бе. Не ме лагва тез. И мен малко. Добре, си не купиш, но Паси, брат. Някой минава от нас, всички минават. Единият талан го бих и тоха. Не мога да пробвам. Аз много хитове. Страхо догоре с авдир. Сега остави го на мен. Брат, този път май не ти мина номера. Абе, Ивайло. Не ти се получи. Отдавна ще го стане, брат. Помер, как ти беше името? Тити. Ти, да. Ама така ли ти е цялото име? Константин е името ми. Те е на гад. Еца. О, то не го оставих да се поеме въздух. Какво флашна, бе? Не ме флашна. Братле, моля на мене да го оставите. Остави го на мен. Остави го на ти. Ай. Ей. Ето ти лека по лека. Стигаш на време, бе. Абе, брат, бях аз си развалих килчетата. Аз колко пъти се местих за отборите. Добре, хубаво. Някой от нашите ли флашна? Аз бях, сори. Фърлях на тук. О, май гад! Добре, на никой ли не взехме? Как ми, Сила на 69. как ми се бяха подредили човек и двамата? Човек, виж какво знае къде съм. Не е хак. Не. Не, знаеш какво сега? Печет, гледай сега. Да видиш какво е рашкане. Така. Сега. Сега ще видите моите хора, какво е рашкане. Само искам да хвърлите, ако имате, на една флашка. Сега без се ебам. Аз съм всеки. Добре, що ми лагва? Брат, виждаш ли лаука ги, брат? Лаука, брат. Нил. Аз да Не, давай, не. Аз си виждах пръстите. Не, миш, вау. Как джойчето пак ме убил, е? На мен ми лагна. виж го е. Аре, уби го, е, право, е. Другия чака, само е пе. Дай, слушикам патроните, излез. Абе. Брат, не подсказвай, бе. Брат. То го взел, бе. Сори. Аз го мислих другия, бе. Сега се чуда да минали хикс. Не. Аз после страха човек ще цъка малко Майнкрафт, защото искам да направя това нещо. Проекта ми, дето вчера копахме. Аха. Раш. Аз ще ги чакам между другото. Ще сега ако изляза. Ще ми кило. Рай. Хо-хо. Не знам да дени. Оставите го на мен. Аре, на малко дема.
Кое да махна? Хайде, играй. Аз имам време. Добре, що станахме 4, бе? I'm just crazy. Това май е... Кънчо? I'm just crazy. Ама не Foxconn Sniper, лол. Там е, видях го. Видях го. Дай го на мене. Брат, какъв хет му набих на тоя. Аз видях. Аз взех Илеша и ми лагна. Бай, аз съм много добър с пирешкия. Защо лагва в този сервер, бе? На мен при малко ми лагна. Ма сега май се оправи. На мен преди малко лагаше, сега не ми лагва. Мене малко. Аз взех Килеша. Го. А, си снайпери. Вара да си снайпери. Снайпер ли беше? Баси, как ме убила на сел стени, бе? Сел стени. То лага, бе, и за втория път ми... Момчета, аз не виждах от вас и ме оставиха на 15. Аз съм на 6. Чек, дай. What the fuck, е? Не може на 6, че по-враг е. Много е честно, да. Знаеш какво? Страхо, дай да взимаме АВП-та, бе. Аз съм с АВП. Аре, бе. Това, плеер май е Кънчо. Да. Само да не е пуснал джедайката. Да, ама Foxconn Sniper Wolf мисля, че той. Но може да е станал нарочно АВП да му е да килва повече. Къде? What? Усети го на мене, бе, усети го, бе. Момчета, аз не съм взимал скоркил. Ще извинявате. Аха, този път аз съм първи. Хак е, вие май не шитвате. А сега, на кой пишеш, че е хак? Гюлер не е хак. Брат, той те видя. Видята той, аз те видях. Как, бе? Давай, килю го. Там е, нали? Че аз съм... АФК е, бе, момчета. Ага. Аз съм след. Всеки леш ли? Не. Чакай, мога ли Кънчо, ако е тук, да го килна така? Ето тук. Не дей там, ела. Единият ме видя. Единият идваше хикс човек. Ме видя. Ама не видя. Брат, то хакер е, откъде влезнал е? Къде са? На ярда са. Аре. What? Двама, едно по едно, бе. Едно по едно. Чек, едно по едно. Страхо? Чек, натисни два... Монстър. Натисни и двата бутона на мишката да видиш с нея какво ще стане. Не хвърляч флашки, че шма... Флашници. Как не взимаш демеджи? Чек някой да взима демедж. Къде са? Да, бе, брат, що чакалите само? Виж го, брат, виждаш ли какъв е лаухак? Знае кога излизаме веднага цели. Виж го, е! Момчета, не е хак, не викайте. Не е хак, зело е хак. Не е хак.
от бая време играете тук. Половина ярда, ей, чакай. Аре, нах, покажи. Брат, спак ли е? Не ми говори, брат, че съм само с Дейзер. Какво си? Не. Цъкай. Пати как е? Брат, заклям се, виж цели кашона, брат. Ома, ти телек. Ой, ми бе. Брата, не ми вика, че съм хак. Не. Удари от кашона. Да съм ти казал, че си хак. А? Те предлагам да не ми викаш, че съм хак. Знам когато си с хак. Споко. Но знаеш какво ще морда тук. Да, това е пълен се хубаво. Ще го пусна бе. Не. Оставь ми оръжие. Ей, Мерси. Азел, чу, аз пак Азел. Трябва да чу откъде мина, бе. Ярда си бях, брат. Аз пак тръгнах към сутото, не към сутото, тама излезох. Аз не мислех, че го убил с другия отзад, тук. Стой, Не знам, брат, ярда си бях. стой. Иван. Това си, брат, пусна малко, така? Нямам оръжие. Къде? Ай, двамата. Фак. Crazy Monster. Няма да казваш къде отивам, че? Защото съм... Няма така, брат. Няма така. Интересно. Слабо оръжие съм. На 9 хел съм, теч. Малко странно. Те са отърчени, тя са горе. На 10 хел. Аре, бе, брат. Аз съм толкова сточен. Брат. Отде, как да можеш да го убиеш, бе, как си стои? Аз съм толкова сточен. Чай да си направя дневника на малък. Само ярда, момчета, и аз преди малко бях само с пещак, ама си бях ярда. Въпреки, че ми набиха Той хед. беше ярта, ма беше на 9 ступи, завъртя се. Да, ма можеше да се скрие в тяхната база. Стига, бе, човек. Той е, брат. Ето го. Видя го. Бързо, че аз съм на пък слабо. Кю. Стъгал как ли са майка? Не хак. Нали ли как те бях? Добре, човек, ти видя ли аз преди малко как ги късах? Нещо. Драго, брат, не знам как си седи или си ко и не те ваща флашка. То тук може да не работи си как ама. Брат, няма спорим, ще кача клипчето цялото, ще го кача. Той е на няколко части. Хвана ма, обаче бях в гръб. Хвана ма, ама малко. Добре, как? На колкото оставих? Какви 80 на 18 си, бе? Страхо, аз как е? Добре, това ще добре. Как ти пикнато, братле? Аре, снайпер Волф. Чек, идва, бе. Сега, братле. Аре, Значи, чек, писаме да играят тъй, кампери.
Браво. Снайпер лоу, Foxconn Power, Foxconn. Човек видя ли го е? Как гледай сега го е? Момчета, никой не е хакай, момчета. Гати. Чай малко е гледай, нали каза, който играе с мен, там Мъкнете, бе. Е, тъй, брат, няма го да млътне. Ама до утре да не се събуди на който игра. Ранга! Хазел? Искам да махнеш хака, брат. Разбра ли? Какво спият? Нека си ли правят? Дозират? Мани ли са? Ай, момчета, спрете с... Стига с тези хакове, бе! Ама чакай, Гати, човек. Дай клип. What the fuck, бе? Сега види, че ще играе обаче. Отписна на руки. На майка ти. чай, че малко. Чао. Трахо! Да, Кой затвори? не знам. По-по. Ханкро? Кажи, Покали си. яр съм, да, тук съм. Пътих малко. Брат, ай кай, че не си хак. Хак съм, брат. Признавам си, джедай хак съм. Е, брат, как да те флашна, бе, брат? Ай кажи, как да те флашна? Тайна. Абе, Знам, той аз мен като флашвам, някой флашвам и тебе, стече. Ако се. И, брат, ти може да биш хетове, бе. Е, сега ще ти покажа. Юлер, оправи ли си Майнкрафта? Не знам, брат, не съм пробвал, ама сигурно не става. трябва да направим. Аз я мале бе Crossfire. Според как ще наставка по-вредом на тема валива. Ей, Юлер, ти знаеш кой е? Кажи, бе. Ами те може да не са ядове. Ярца. Къде бе? На ярда, бе. Снайпер. Ай, Е, да, ти от дупката хубаво, че беше дупката, иначе тя да те убия. Няма спора, да. Може би, де. Не е сигурен, че ще ме убиеш, защото съм бая добър с АВП. снайпер го. Снайпер го. Спречек, моля се. Снайпер го. Е, Гюлер, човек много си просто. Сори, брат, отзад се на стената. Ами ти ма плаща на мен. Вижу е. Чакай, това не е възможно, човек. Излизай веднага след теб. Момчета, моля ви се, мълчете! Момчета, млъкнете, няма сме повече с вас, ако постоянно ми викате, че съм хак. Аз ви защитавам, Ти викам, че си хак. тогава замълчи. Какво стана? На мен ли затвърхте? Не, бе, на него да спорта някой. Ей, ярбе, момчета. Аз не мога да грея, бе. Аз не мога да Чакай, кой ми затвори, бе? Е, много крещи, жив. Кой няма да се затвори? Ивайла. Ивайла. Ари, да видим. Точно Ивайло ми затвори. Как? Е, Крейзи Монстъра, какака май. Нещо. Не е хак. Ало! Що пък да пускам хака, бе? Give me a 47. Страхо, хак ли съм? Кажи ти Не кой? си хак. Абе, айде да се спрем с тези скакове. Флаш. Ей, може, що ме фаща, бе? Ами без да искам, аз ти казах, че мама... Нешко.
Да. Как имаш толкова красив мерник? Как ли са? Не. О май гад, какво взех без да искам. На два път Ема, брава как вече. имаш Един път толкова натискаш красив и мерник? ти вали цифра. Какво как имаме? Какво как имаме? Какво? Елате един по един, бе. Нупчета. Гилера, спречек. Чакайте, нашата база само още, чакайте. Чуй от другаде. Айде, бе. Айде, Гилер ще нашпука да... Тя кой си? Да фаща ли? Плач. Не, дай още. Ай, кота машина. Да, и аз видя. Брат, той но ясно ти не изгърмил. Дай мака, че ти взема. Виж, бе, като ли бе? Ела си виж това. Нямам Идва! Лагна ми, момчета. Към я. Учей! Към яза. Вине идва. Отдолу. Тунела. Не, в тунел. Там кашоните на ярка. Позай вратите на ярка. Кой се узе? Ай, те се скрият двамата. То сме жмакала, бе. И ти, мелито. Единия там е там. Страхно нупчето. Не ни идва яр. Аре, бе, как бе, човек, как бе? Брат, беше ми лагнало и се върнах назад към Б. Ще извиняваш, наистина беше ми лагнало. Окей, брат. Не можех да мръдна. Искаме нещо друго после, искате. Аз после ще оставам, защото съм много изморен. Ей, Страхо, айде да играем тия тръгни среща. Аз съм слаб там. Това е последните 10 минути от клипчето и спирам. Мали. Аз съм Тедра Хил, питаш ма. Аре, буба. Аз съм нуб. Брат, бах, стъпи америки му. Не. Споко, взех се. Как да се оправя Америка? Как да се оправя Америка? Кой пита как да се оправи мерника? Аз много ми крив. Крив е. Ами как ще get? Брат, ето и брат, момия да служи. Знам, брат. Само как те изкочих и те убих, нали? Ми да, брат. Но яко, нали? Много. За тебе е яко, ама за мен Кой говори така детски глас? Страхо, брат, аре молеца. Няма ли че са, брат? Вътре го чакате. Как вътре лежи? Брат, кажи ли сега? Кажи как било дали, бе? Кому се смей, брат? Кому се смей? Как ви обичам така, като ме мислите за хак? Страхо, как сте? Добре, кажи. Не ме видя. Добре, да. Стоп. Остави ме аз да кажа. Казах ти, правя клип. Всичко се види. Кво ми викаш тук на главата, брат? Ти на клипа ще ги спираш, бе. Брат, да ти кажа, хасия, хак. Я ми кажи как ще спра на клипа хак. Чай малко. Брат, аз си взех АВП. Влез опционс и Кой викаш? Смол.
Искаш ли го или не? Цъкай, цъкай така. Гюлер, искаш ли някой две? Не. Ама елате един преди. Аз не бе, аз влизам да. Ей, чай, аз влизам в някакъв сервер. Той е който разбира, са дете. Не бе, стойте. Шей Кирил. Не, Гелим. И яди. Чуй, търпай се тук. На БГ. първо. Тук съм. Първо. Там е тъжоме. Взех ли кръва? Как не ми го взе? Ей, карай бе. Дай ми помощ. Бях на няколко кръва, ама не видях колко. На 2? Май или на 5? Майко, то мерили към цял много малък. Гюлер обаче ми е много... Ма не, ай то може, то кашона много малък. Пак ме плаща този. Гюлер, кръв взели му. Луза. Ей, как не умреш, бе? Ти не умираш, бе. Аз съм готно, бе. Ти си готно. Брат, взема, как го ударих и умря. Видях, брат. Сигурно му взех 81 хп. Пък от колко близо го ударих, пак не умря. Ми брат ти го цели в крака някъде. Не, Гюлер. Брат, аре спусти. Идват ли? Тим пред... Там тим. Там не видим. То първо. Или Кажи. къде там. Кажи на тази, че по-добре да направи сервер на ванила. Ще играем ли Майнкрафт? Да, ама кажи на тази, че по-добре сервер да е на ванила. Няма значение, бе. Крафт бъкет. Не чувам, че с крафт бъкета, тук от някои клипове, че може да бъгва. Нещо такова. Не, нали вчера на миналия сервер нищо не сега. Имаш и спите силот. Бягай, рей, мой, бягай. Как стай? Така постоянно ми излиза някаква автоматично. Стай го, елате един по един, бе, брат. Не, той страхо беше за нас. Те страхва може да направи аз да играя. Не, брат. Моля те, направи го на нищо. Сега няма да цъкам Майнкрафт, обаче ай шо... Човек, карай молец, бе. Брат, то своя ще изпара нещо. Пак си му бъде това. Брат, Не, не. откъде целиш, бе? Брат, така! Раждаш ли, бе? Да знаеш, че на всички. Само те. Дай малко яка. О май гад, Но ти смешно, нали? много. Брат, не съм играл 10 минути от тук време. Не се смея на теб. Не знам, що се смях. Защото съм Брат, глуп. знаеш какво? Наши брат си казва, че не се вижда, че си смята там и си гледа. Кой е? Паси, ти гледай на другия да го биеш, мене пък го биваш, бе. Брат, другия избяга, само ти остана. Не. Как? Много хубав дневник. Брат, аз съм стигнал от 6 гол да играя. Така ще кажеш. Банха взел. Абе няма хакове. Добре, що не стрелнах, бе, какво? Защо?
Пак излезе, аз пък чакам да ида да... Абе, ние тук манинките само ме изкарват, бе. Елате един пъти. Окей, аз съм първи. Елате двама по двама. Аз също правим чак. Абе, аз има, че чушам разребеш. Гати. Ба, момчета, много ма яд, защото тука последните няколко кила не бях пуснал да се снима. Ей, как ма яд. Да, чакал. Виж как чакалът. Айде, Кюлер Прайм ли ги? Разбира се, брат. Аз трябва... Ивайло, Чай, бе, чай. Ама, Ако... как ти беше името, бе, мой? Ханк Рум, Снайпер Волф. Не, истинското име как ти е, бе? Кънч. Абе, Ти, аде ма трябва на рачи. о. Тъй. Глупа. Трошки не. Консумализъм. Ай, Стопалър. Ханкрум. Абе, кой? Що не ми кажеш, че идват, бе? без, Нали си подказваме? без такива. Да, нали не си подказваме? Оттам звукът. Баш, аз спомнара. Абе, стига, бе. Хазев видя, че остана на малко хъпъве нага, пуска хака и спира. Ще пуска вече и аз, както кога ще се разбере. Гледаш ли ме Моля, така? пак е фъкъла, ето бе, пак е фъкъл. Гледаш ли ме как точно? Харесва ли? Я цели стената, я цели. Ето е. Ето бе! Как целиш на едно място? Страха ви, знаеш какво правя? Виж, ела. Буквално се приближавам до стената и почвам да стрелям вратата. Как? Ой! Колко ти се карам до този зла, как се? Ето, чакай. Чакай, гледай, забил съм хака. Ето, извиня хак. Сега се пусна и айм хака, гледаш? Айм хак. Ето, айм хак, брат, видя ли професионален? Да, бе, спираш го, копчето пускаш, бе. Да, бе. Ето, моя пак излезе, бе, аз пак само стана. Да, ето излезе. Добре, аз те питах, искаш ли някой от теб? Ти каза не. Не искам, ама елата ми един по един. Добре. Ако гледаш така, защо си брат? Чакай. Опа, пуснах хака. Ето хак. Видя ли как за точно застрава? Хареса ли? Да. Направо. Видя ли как хората? Пак ми лагва, виж колко ми лагва, ето. Сега пак на 15. От 100 на 15 отива, бе. Ти ли имаш как да почне да брат? Не, аз съм с джедайката. Там ги бия автоматично. Да, помня. Пак не си на... Какви ще ме пътата в пътата с това половин час?
На колко те оставих аз, бе? Няма значение. Ай, чао. Добре, дай да довършим клипчето. То садна. Садна, брат, садна. Не знам, брат. Те и двамата саднаха. Окей, ай, няма значение. Оръжие много ясно като му вкусно, брат. На колко? Аз не съм се взема. Не взесам. Аз се предам направо нещо. Бомба. През стената те убих. Хак съм. Хак съм. Знам. Добре. Аз съм гюлер. Аз съм видео. Давай. Аз съм гюлер, наистина биш хак, брат. Гюлер не беше хак. Как биш? Той буквално биш през едната всяко друго. Видях, той мен беше. Но няма как да знае винаги къде съм, брат. Не знам, че аз те бях видял и той видя покрай мен. И там няколко пъти ходя да бие. Направо изкочи и те изби. В моята база, няма се покомиса. А? Ела в моята база. Що? Ама ела в моята. С ножка ли? Чакай, не мога. Ето, напред всички, тази съм после ще продължи. Да? Ама снимам. Снимам. Нищо, Не мога да бъде хопвам. нищо. Чакай тука. Знам. Брат, Той от тук, аз го видях, от тук те биеше. Той винаги тук те бие. Ай, вземай си мисъл. Опа, за кенката. И дигала. Чакай. Върни се малко. Готов? Ай, давай. Да се биш, бе. На 72 съм. Той аз мога тут един лохот и айде. Не бе, никой от нас не беше хак. Бака, в края как взеха да ми казва човек, че съм хак. Как се ядосах им. Казах, че снимам. И нали, че ще видят от видеото дали съм хак. И те продължиха хак. Ако искаш елат моята тур да влиза сигурно. Питай го дали иска. Да не съм места на празно. Ага. Не вот. Мама, арпи двойката. 3. Програма 3. Мамо! Мамо! Това майче има хат. Боя не е ярк. Ярко. Моя не е ярк, да знаеш. Браво. Ай, нож, искаш ли? Аз съм на щитига. Добре, ще му оставиш ти. Кога? Кажи кога? Удари ме в крака. Още веднъж. 66. Готов? Да. На едно. 4. Браво. Аз съм на същия. Електросмут. Без пола.
количка, бе? Какво, бе? Аз до как ден пусти трета вико? До как бе? Мълчи 40 минути. Стираме. Бать, на колко беше? Как да го изкараме? Как го изкараш? Просто дърпаме се. Коли се срапа? Да. Това малко. Технически ден. Кое? И там нещо. Оп, майко! Окей. Нищо, пе таква ми е програмата. Чакайте, не ме тръгте, не! Не ме тръгте! Чакайте, не! Постъпля, бе! Така ли сега, не? Аз съм пиша там. Това чака да играем покер, ви... Аз съм набрих. Що си набе, бе? То такой един път не си сия. Има 5 умирали. Не съм хак, ако си го мислиш. Знам ме как просто славите. Аре, Гари, малко тази десета сара лам. Аз сега ще лягам. Аз може да се доколкото си искам, ама трябва да лягам, защото сутрин не му ставам и се успивам. Какво я съм си игра? За кога прави да копчи?
Ти ма бивши човек. На 48 остай. Какво е? Да си то батария, да. Чакай. Ще прави сервера малко на ванила да поиграя малко. Да направи на тенисите. Ма брат, аз сега ще ставам, смисъл, няма смисъл. Защото че за един час аз сега ще дефиси. What the fuck, как, кога? Бах, нуба! Това са 9 бях, брат. На 9 съм. Не пресъкни само. Вие. Малко сервера. Ще чай след... ти излезна. Окей, спирам. Yo!